Добър вечер на всички, които са на канала Таро Queen, канала за любовни таро четения и не само. Тази вечер ще разгледаме една много интересна тема за хора, които са прекратили някакви взаимоотношения с партньора си. Имало е раздяла, имало е пауза или има някакъв конфликт, който е неразрешим. Нещо сте си казали двамата и не сте могли някакси да преминете нататък и темата е отворена, но никой от двамата няма комуникация. И тази тема ще бъде подходяща и за мъже, и за жени. Тя е "А сега на къде?" Ако се припознаете, моля останете на канала, за да може да видите кои сте вие. Да видите "А сега на къде?" След тази пауза, тази раздяла или това, което се случва в момента и вие не знаете какво. Кои сте вие? Вие сте ни хора, които сте много стабилни, изключително така сериозни, хора, които обаче са много бавни. Бавни, прецизни, преценяват, движат се, но не и с такава скорост, каквато се движат нещата около вас. Вие сте хора, които сте имали разбито сърце. Вие сте хора, които за някой ще бъде, че са в тройна конфигурация. За някой ще бъде, че вие сте заедно с партньора, има още един човек. Или двама, двойка и вие сте третия човек. Човек, който винаги някак си е пред избор. Човек, който се колебае, сте вие. Човек, който не веднъж му е разбивано сърцето и поради тази причина постоянно имате някакви такива колебания и се чудите кое да изберете и как да го изберете. Иначе сте си едни стабилни хора, ни слънчеви хора, ни работливи хора, но това сърце, което е разбивано, много лошо ви се е отразило и някак си ви вкарва и в конфигурации. Тази тройната тройка меч винаги е разбито сърце, трети човек, трети фактор, може и работа да е, може деца да са, може да са много неща, може родител да е. Нека да видим сега на къде. След тази раздяла, след тази пауза, след това мълчание, след това, което нищо не се случва между вас, а имало напрежение, имало е сериозни така пререкания, казали са се неща, които не са се харесали нито на единия, нито на другия. Нека да видим сега на къде. Ами сега на къде? Искам да ви кажа, че нищо страшно не се е случило. Просто защото вие сте си стабилни, вие сте изобилни. Каквото и да се случило, както и да се случило, вие си седите здраво стъпили на земята, което е едно изключително важно качество за тези, които ме гледат. Моите поздравления. Нали знаете, каквото и да се случва, човек, когато е стъпил на земята, някак си не витае в облаците, нещата са много практични. Като не е този партньор, ще бъде следващия. Тъй като ако има някакви спорове, които са неразрешими, няма как. И в случая вие сте стабилни, вие сте хора, които обичате да се забавлявате, хора, които сте страстни, огнени, обичате движението, но не това движение, което ви показах първоначално, да се движите стабилно, финансово и не само. Тук обичате да се движите между хората и някакси да се забавлявате, да има обмен, такова движение. Изключително стабилни, изключително красиви, изключително способни. Всичко, с което вие се захванете, то е изобилно от към финанси, стабилност, много емоционално заредено с приятели и близки хора, много пари, много изобилие от всякакви дарове около вас. Просто вие сте ни позитивни хора, но много често така, тук се казва по картата сега на къде е. Ако вие сте стабилни, изобилни, обичате да се забавлявате, тук идва и дявола. И тук внимавайте, защото сега след тази пауза, която се случва в момента, всъщност се появява дявола и вие сега ще бъдете изкушени. Вие сега ще бъдете някакси тествани до каква степен може дявола да ви изкуши с някаква ситуация. Било с човек, било с нещо, което изключително много винаги сте потискали в себе си. Сега всичките тези изкушения ще излязат. След като
В момента нямате комуникация с човека, с когото сте в раздяла, в пауза или в някакъв такъв временен, временна пауза. Така че внимавайте тук. Сега ще имате някакво изкушение, което ще ви поднесе съдбата. И то ще бъде много осезаемо, много силно и не знам дали ще можете да устоите. Нека да видим този дявол с какво ще бъде свързан. С карта да видим какво ще кажат картите. С какво ще бъде свързан този дявол. И с това, че не знаете какво искате. С това, че има неясноти. Има неща в главата ви, които не са ви ясни. И всъщност, когато нещо не ви е ясно, каквото и да дойде, вие можете да бъдете изкушени. Внимавайте. Това, че не знаете какво искате, някой път води до доста сериозни неща. Този дявол също е свързан и с начина ви да умеете да балансирате. Сега той, когато се появи този дявол с изкушенията, вие няма да може да балансирате. Вие няма да знаете какво искате и по този начин ще може да се евентуално дявола да ви изкуши. Така че много внимавайте, пазете се прецизно ситуациите, защото не знаем какво ни носи. Нека да видим какво друго ще ни кажат картите. А сега на къде? Да видим. Ами, сега на къде? Чакат ви нови емоции. Нов човек ви чака. Да. Един много такъв ще се задвижи към вас сериозно. Имайте го в предвид. Ще се задвижи сериозно и направо няма да разберете какво се е случило, тъй като вие сте една огнена, една страстна, една жезлова, една желаща емоции, страсти, любов, нежни думи. Жена, която желая да бъде обгрижвана, да изразява емоциите си и някак си жена, която желае мъж до себе си, който да бъде стабилен, изобилен. Тук се казва, че ще срещнете такъв човек. Може би дявола, това ще бъде неговото изкушение. Да ви срещне с човек, който е много подходящ за вас. Човек, който някак си ще има баланса между даването и получаването, но имайте в предвид, че той ще бъде много воинствено настроен. Може би този дявол по някакъв начин ще го подтиква да прави неща, които не са така реални, разбирате ли? Просто много внимателно, сега докато сте в пауза с партньора или с човек, с когото не сте, вие ще срещнете мъж, който ще ви изглежда много стабилен, много изобилен, много прецизен, много умерен, много даващ и получаващ съответно, но внимавайте с него, защото той е малко воинствено настроен и по някакъв начин да не ви нарани. Не физически, просто емоционално. Тъй като вие сте огнена и страстна и привлекателна, пък той с този кон, не знам. Внимавайте много, ще бъде много бърз. Докато разберете какво се случило, той вече ще бъде в живота ви. Но имайте си едно на ум. Какво да очакваме от нови взаимоотношения в близко бъдеще? Тъй като тук излиза мъж. Мъже, моля ви, обръщайте към себе си. Това, което казвам, важи за вас. Какво да очаквате? Първо ще си мислите за миналото, ще си мислите за вашите страхове, за вашето нараняване. Ще си мислите, Боже, това ли е подходящия избор за мен и така трябва да бъде. Но така или иначе, вие сте решили да отплавате от тези взаимоотношения, в които в момента сте в пауза, защото вие сте се чувствали много, много ви било самотно, имало е недостиг на чувства, недостиг на пари, недостиг на всичко в едни взаимоотношения, каквото може да има като недостиг. Имали сте страховете си, били сте притиснати. Този човек, който всъщност в момента сте в пауза или в някакъв край, той е много властен, той е бил много властен, много лошо ви е влияел, много ви е манипулирал,
много се опитва да ви контролира, винаги той да казва какво да се случва, как да се случва и по начина, по който да се случи. И от всичките му тези действия, вие сте се чувствали много притисната, било ви е изключително неприятно и всъщност поради тази причина тези всичките неща на първи ред с картите са се така проиграли и вече следващия мъж, който се появява в живота ви, той пък ще ви напомни колко сте била наранена или наранен, как пак трябва да избирате между хора, как някак си искате да избягате от всичко, което е около вас, защото вече не издържате на това напрежение. Така че, може би трябва да си дадете малко почивка, да не се притискате, тъй като това влизане от връзка във връзка, знаете, някой път много зле се отразява. И тук ви се дава, че вие ще претърпите една много сериозна трансформация. Нищо в живота ви вече няма да бъде по стария начин. Нищо вече няма да бъде такова, каквото е било. Изцяло по нов начин ще погледнете на света около вас, на събитията около вас, с нов поглед, с нови действия, с нови желания. Нека да видим какво още ще ни кажат картите. А сега на къде? И сега на къде? Сега сериозно се пазите, внимавате. Или ще се пазите и ще внимавате, когато се появи този въпросния, за който ви казвам и ви предупреждавам. Той ще ви поднася чашата с емоции, ще иска да се вижда с вас, но вие ще се браните, тъй като вие сте преживяли много и сте се опитали да си научите уроците и някак си по-прецизно тук ще се опитвате, чакайте да видите картите, ще се опитвате по някакъв по-прецизен начин да прецените следващия човек, който идва в живота ви. Заслужава ли си? Подходящ ли е? Какви взаимоотношения точно да имате с него? Да. Много трябва да се внимава с тези бъдещи партньори, които се появяват веднага след връзка, защото още раните ни не са заздравели, още болката не е преминала и когато се появи някой, ние можем да се хванем за него като удавник за сламка. А това не е добър знак и не е никога добро, защото по този начин ние привличаме абсолютно подобен човек на нас, човек с проблеми, човек, който е преживял много, със собствени страхове и няма да ни бъдат пълноценни взаимоотношенията. А когато сме се излекували и се чувстваме добре, всичко ще привлечем подходящия за нас партньор. Какво ви казах? Сега на къде? Сега от тук насетне вървите само напред и не се обръщате назад. Всичко, което се е случило между вас, е било знак, че този човек не е за вас, че този човек не е подходящ за вас. Спора, който сте имали, или недоразумението, което се е случило между вас, или раздялата, или мълчанието между вас, означава, че този човек не е подходящ за вас. Знам, че е много лесно да се каже, много трудно да се направи практически, но трябва да разберете, че когато едно нещо истинско е споделено, няма нужда някой да тича след другия. Той човека сам идва при вас. Нека сега да видим и от новите ми карти. Ти питаш, ангелите отговарят, да видим какво ще ни кажат картите, а сега на къде? След прекратяването на тези дългогодишни взаимоотношения или на тази кратка връзка, или на тези взаимоотношения, каквито и да са били те, може да са били любовни, може да са били страстни само, може да са били и страстни и любовни. Да видим какво ще ни кажат картите. Аз съм изключително любопитна, аз даже изтеглих повече от една и почваме да ги четем. Така, нека прочетем тази. Спокойствие, първата карта. Спокойствие. Вътрешният ти свят се нуждае от спокойствие и доверие в нас. В самите нас има предвид картата. Колкото повече доверие ни имаш, толкова повече спокойствие ще чувстваш. Дишай дълбоко и се отпусни. Значи, знаете, винаги когато човек се разделя с нещо, дето се казва и да си изхвърли стария стол, пак му е мъчно, да не говорим за човек. Но, знаете, всичко минава с времето. Слушай интуицията си.
Ние, твоите ангели, пазители, често пъти ти говорим чрез интуицията ти. Това е най-близкият път между нас. Не слушай страховете си, не слушай съмненията си, отпусни се, дишай дълбоко и чуй интуицията си. Да. И последната карта – сърдечна чакра. Любовта е основата на всичко. Отвори сърцето си. Можеш да обичаш и да бъдеш обичан. Позволи си, защото ние те закриляме и сме до теб. Прекрасни карти тази вечер. За хора, които са напуснали взаимоотношения, на хора, които тях са ги напуснали, за хора, които са в пауза и не са с човека, с когото са били последно. Слушайте интуицията си. Бъдете спокойни. И знайте, че любовта е в основата на всичко. Каквото е подходящо за нас, то ще дойде в подходящия момент. Каквото и да правим, колкото и да го преживяваме, то ще мине. Въпросът е да си намерим някакво хоби, някакви неща, с които да се занимаваме и да не мислим и да не чакаме никого. Живота си върви. Няма време да чакаме някой, който не се интересува от нас и който въобще по никакъв повод не се изсеща за нас, най-вероятно. За съжаление го казвам. Благодаря ви отново, че гледахте видеото до край. Благодаря ви, че ме подкрепяте, давате ми насоки, коментирате, лайквате. В канала ми, в социалните мрежи навсякъде ме подкрепяте, ставате мои абонати. Благодаря ви. Дайте винаги по едно палче, тъй като това на вас не ви коства нищо. На мен ми помага да си развивам канала и да се случват нещата по правилния начин. Така че, ако желаете също за лично таро четене, може под видеото да намерите мой контакт. Пожелавам ви лека вечер, бъдете спокойни и до нови срещи!